Здравейте хора, днес ще снима на League of Legends. Има Big Later, Катърна как се превежда. И вече съм качил два клипа, ама единия клип не знам защо, ама ми много бърнал с Варус, нали. Аз почнах да се снимам съвсем нормално, само че клипа ми взе малко се вправил, трябваше да го изтреля и почна хейта. Така. Виж как се пише Headhunter, и е голд. Да. Окей. Пъти голд. Изчака малко. И сега почваме. Ние имаме Headhunter медали, да, виждате. Играем с Ariel Crazy, който се казва Робин. Кажи здрасти на ютубата. Ади кажи здрасти. Здрасти. Много и срамежлив, да знаете. Той е мид, аз съм топ, само че дето от началото станаха някакви... Да. Вижте, Робин, кажи на братчето си да не вика много. Казах. Братчето ти да не вика много. Помоли го. Те имат... Гадното е, че те имат Рексай, Браун и Дариус. Също Катарина. Да, гадното е, че те имат 4 героя. Рексай, Браун, Дариус и Катарина. Коркито ще се оправим с него пък. И поне аз съм Сакали и Физ, далето мега демидж скил. Физа... Which mega damage активне. Да, ига Акали мега демидж, ако са фини изкупи. Вижте, Мега damage. вижте, ей тук се виждат ребрата на Акали. И ти час един път направих 900 и 12 АП с ПИС. Не мога защо. Как 100? Защото ги бихме. Как 100 А9? Не трябва ли да са 1000? Не бе, аз направих 900 АП с ПИС. Даде, и как искаш да направиш 100? Не трябваше ли да направиш 1000? Да, хилядът. Да, и да знаете, той е маничек и зато и не знае още числата от 100 до 1000. Втори клас е, трети клас ще ги учат до 1000, включи. Когато направим фигурката, тролър, мазен. Ние работи с кои се футболни коч. Това е. Аз си купих такъв първи айтъм, защото се обърках. Ето е моята Катарина. Да, тя има две руни, както виждаш ли. Верно? Не, тя няма руни, Да. Тя може да е малък клип. Едно АП. Диви съм. Какъв диви? Обърка съм това да Аз баче е плътна, тя по-мърка. Зайра е your back. Да, наистина, защо Зайрата са бак на само ще купи? И на Poison. Nice English boy. То си пише nice English boy, пък аз се обърка. Може да такова нещо сега. Ай, пусни си едно кю тука. Не бой си. Утре като си играе. Ти знаеш как се пуска, бе? Това е така за който говоря. Да се опитва да ме късне, тя ще дадете. Опаля! Браво, маката! Аз се гордя. Както вика дядо ми. Браво, това за какво се гордя с това. Те ми вика. Йо,
О, почти. Това беше. Браво, Нидале. Роби, Нидалето сама се го уби сам, дето аз му пуснах едно кил. О. И Нидалето ще е добра. Хо. Нидале. Опа. Къде? Ja. Ja. Yes. Виж как са хилната стата. Където не е, където главите и пак май прави. Катата даже няма и флаш. Как ти казах? Реално. Това че е много малко е. So, тя има Ignite. Особено Ignite е... Значи трябва да има и флаш. Не е вярно. Ignite го направиха... За кое е го? Само с майта му увеличиха левела. Тя е много тъпа. Наистина. Аз тук се реката. Знаеш, кое е хубавото? Че Кое? ние имаме повече гол, защото дадах на Нидалето блю. Селфи? А? Селфи снимаш. Да, снимам.
Какво да говоря, аз просто съм съсредоточен в играта и да, който не знае за лигата, иска Така е просто. някой... Тя идва от един прикила, май. Тя просто я хитна Окей, и някой, я ако, хитне. ако някой иска да играе с нас, защото няма да играя само с него, ми ще играя с много хора. А, Например, на един Живко Вутов и Мартин Костов, ако искате посетете им каналите, те са от моето училище. Ако искате посетете ги, харесайте ги и не знам, дайте на палец нагоре за тях и палец надолу, както харесва. много Трябва да любими, трябва да любими, най-големия дел. Ох, аз искам да убим Мираксайо. Кой ти онаха? Ще го репортна. Той вече. Робин, идваш ли? Майка то, опа! Бе, искам да извинявай. Нищо. Ако можеш да се измъкнеш. Само бунтаронирането да се измъкне. Тя не дали. Бе, това си ти е добре. Не избегна на гонка. Да. Да знаете, че има ес. Да знаеш, че има ес. О, не, ако виднат котките, ще стане много. ЕСС. ЕСС. СОС. Ето, дойде. Аз имам повече фан от тебе, моха. Аз съм на това място. Нали знаеш, че тук всички ти... Нали знаеш, че аз им далето сме на един лейн